Здравейте хора! Давам старт на това видео с няколко часа закъснение, защото първите части на видеото съм ги снимала на slow motion и сега съм леко бясна, защото говорих някакви неща сутринта за самото състезание, къде се намирам, но ние сега набързо ще ви въведа какво се случва. Сме се в Италия на около 20-30 км от Монца и сме на европейско първенство по мажоретен спорт и батон туърлинг. Представяме България, може би над 30-40-50 човека. Няколко представяния, имаме няколко двойки, индивидуални изпълнения. Освен това имаме мини големи формации, помпони и батони, включително и жезли, което е като един бастун, буквално. Реално приключихме за днес, като имахме двойка батони, като реално утре ни предстоят помпони, мини формация, имаме индивидуални изпълнения, отново двойки. В финал имаме жезли. Останахме сутринта в 5:30, за да можем да се приготвим и да стигнем на време, което се беше доста неприятно. Защото легнахме късно, имахме проблеми с хотела, с транспорта, но в крайна сметка сме тук. Така че ви оставям да гледате частите на видеото, които стават за гледане и приятно гледане. Ще ви разведа малко из хотела. AS Hotels. Ето тук са нашите неща. Насам имаме и закуска. Това са все неща, които аз не мога да консумирам. Също е много интересно как ще върви цялостната организация за самото състезание, защото нямаме къде да се загряваме. Буквално е самия терен и оттам няма отстрани къде да се загряваме. Няма толкова яка туалетна. Като се върнем малко по-късно в хотела, малко по-късно имам предвид 9:30, ще ви снимам и стаята, нищо че в момента в нея е бардак, но като цяло хотела ни е много хубав. Обаче беше станало някакво страхотно объркване, защото ние в момента се намираме в Олимпиад. Не знам дали го произнасям правилно. И те са 3 хотела, които са от тази верига, като единият е на колко километра? На 25 км от залата, другият е на около 6, това е Биби. Тя днес ще играе най-много. Как се чувства, скъпа? Хубава си, прекрасна си, това е най-важното. Я кажи колко неща имаш да играеш. 4 от 5. Има малко по-хубава светлина, ще ви покажа и как я гримирах. Буквално я направих за 10 минути. Тя си направи косата за 5. Ние тук сме тежки професионалисти. Опит, стаж, квалификация. Първо више, второ више. Ставай и заминавай. Драмата с хотела дойде от там, че ние сме реално на 30 км от залата, а в Италия стават страхотни задръствания, особено на пътя, където е към Милано. Като тук е моментът, в който искам да отправим благодарности с всички момичета от нашия клуб BM Stars към спортен клуб по мажоретни спортове и батон туърлинг Еуфория, без които нямаше как да стигнем до залата и двата дни. А там е някакъв стадион на Монца. Ето това ни е залата. Кенди Арена се казва. Тя след малко трябва да играе. Ще се справи, аз вярвам в нея. Иначе в залата е страшно, лудница хора, но е супер интересно. Гледайте, хората са подготвени. Гримове, кутии, децата гримират.
бързо включване да ви кажа, че ще ям. Съм си взела една водичка, така че сега ще видите какво ще ям. Буквално продават пупеш с някакво месо. На снимката прилича на прошуто. Това ще е вечерята днес. Правим и тести от тези. Имам си първо прошуто. Чакай. Заслужих се. Заслужих си яденето, хора. Заслужих си яденето. Много съм доволна. Попеша е супер сладък. Прошутото има вкус на месо, не на някакво гадно пластмасово. Аз съм супер доволна. Хора, току-що се прибрахме в хотела, часът е 12. Не наградиха едната група, защото стана много късно. Организаторите не може ли да седят до залата до 12 часа и буквално утре ще се награждава последните две групи. И сме скапани. Надяваме се утре деня да е по-мил с нас. Бивало са. Нямам сили да си отворя тук стаята. Ето това е нашата скромна стая. Си огледало, тук костюми, щуроти, баня много добра. Грима вече почти отсъства. Значи хора, тук вече сме на следващия ден, както виждате, аз си оправям косата, докато за предния ден нямах сили да довърша влога. Буквално бяхме в залата от 7:30 до 11:30 1. И в момента наблюдавате Ивето как ми слага брокат, защото днес ни предстои груповото ни изпълнение, мини информация с още 7 момичета, помпони. Като ето това е крайният резултат. Хора, тук съм с Алексчето, моята състезателка, заедно с Биби. Ние днес я изведохме с помпони, вчера играхме батони. Плюс един батон. Кажи как се чувства? Добре се чувствам. Сега се чувствам малко по-облегчено, защото преди това много се панирах. Меко казано, много се палира, хора, изпаднахме в нервна криза 2 пъти. Била съм много доволна от нея, това е най-старателното дете на света. Сега световно, ходим ли световно? Да. Вече съм гримирана, готова, оправена, изведох го детето. Изпаднах и аз в нервна криза след това, защото ме побърка, но всичко е точно. Сега имаме да играем двойка помпони, след това ще играем общ танц, мини формация с около 7 момичета. След това с Биби ще играем още една двойка и се надявам да приключим за деня и то подобаващо. Казвам ви днешния аутфит. Намираме се с тениска за 30 лева от състезанието. Най-важно, вчера се прецакахме да отидем с маратонки и днес леко тактично дойдохме с чеки. Без там. Няма какво да стане. Няма какво да се обърка просто. Тук вече се загряваме с момичетата за общия танц, като ви показвам малко от атмосферата в залата. Тук аз спах 1 час преди да започнем да се загреем. Това е нашето трико слаж майо. Бързо включване. Приключихме със състезанието. Кажи какво играхме. Играхме двойка жезли. Двойка гвърдейки. Тежко Положението не е хумористично. Не е хумористично положението. Хора, прибрахме се успешно в хотела. Часът е може би към 10. Малко сме ядосани на състезанието, защото нямахме съдийка. Накратко слушахме само химна на едната страна от може би възможни 10-15. Беше интересно. Не бях ходила на такъв формат състезание. Даже си взех и снимчици. Тук съм само аз на 2 батона с Биби. Аз съм си харесала още една снимка. Аз реално участвах на двойка батон, двойка жезли. Стойте, да сте готови. Не сте готови. Това е жезъл. В смисъл,
какво. И те правят някакви супер скандални неща, които аз още не ги владея, но ще видим как стават тези щуроти. Те кое е лошото, че те са някакви китайски хора. Се чупат, в смисъл, аз май току-що го щупих, ама са ни подарък. Така че уважаваме нашите жезли. Последната храна. Не, това зад гърба беше по-учливо. Участвахме и на двойка помпони, като снимката е мега яка. Мисля, че ги убихме. Наистина, мисля, че ги убихме. Единствено имахме грешки, обаче то нормално. Двете бяхме супер изморени. Последните 2 дни ни равно не спахме за състезанието, хора. Смисъл, спали сме по 2-3 часа, защото имаше някакви странични неща, които много влияеха. Защото не се знаеш как ще стигнем до залата, колко време ще сме там. Даже аз 2 поредни дни спя на бетона в залата. Защото там има постелени 2 настилки, една малко по-мека и още една отгоре. И понеже там, нали, работят състезателките заедно с треньорите, там е и място, където се провежда самото състезание. И хора, аз просто легнах на бетона. Вчера спах, може би, към 2 часа. Обаче днеска си отпрах 1 час, защото ме събудиха и аз просто бях една такава. Защо сега? Капитанката на отбора дойде и ми каза: ами ние, нали, да се загряваме. Викам: добре, ставам. Утре, може би, ще ходим до Комо и ще ви взема с мен. Имаме и 2 дни в Милано. Днес е 4-ти. Би трябвало 5-6 да сме в Милано и на 7 да се прибираме. Ние сега ще се оправяме. Мислим да слезем долу. Не знам дали ще ям нещо. Ще видим. Сега наблюдавате малка част от нашето съчетание, като се извинявам, че това видео няма аутро. Ви харесва такъв тип видеа, не се колебайте да се абонирате, за да може да видите следващата част, която ние разглеждаме Милано и Комо.